Пробуди вътрешното си сияние. Запознай се с една нова жизнена сила. Чиста енергия за пиене. Всеки ден, за да се чувстваш превъзходно от главата до петите. Със страхотния гел от Алоe Vera на Forever Living Products и енергията на повече от 1000 слънчеви дни. Природата в най-чист вид. Алоe Barbadensis Miller, познато от хилядолетия с невероятното си въздействие. За нашия гел от Алоe Vera, листата на растението се белят на ръка, за да се извлече вътрешността им. Този начин на преработка е уникален и се извършва само при Forever Living Products. Набави си допълнителна порция енергия с мощта на алоето. Многообразието от витамини и хранителни вещества в него ще пробудят отново жизнеността ти, както отвътре, така и отвън. Най-добрият и достъпен начин за всекидневна подкрепа на естествените ти защитни сили и подсилване на имунната ти система. Наслади се на усещането за цялостно здраве, благодарение на този уникален източник на енергия. С витамини, моно- и полизахариди, минерали, незаменими и заменими аминокиселини, ензими. Старателно преработени по изключително щадяща и патентована технология. Половин до 1 чаша дневно са достатъчни за ежедневните ти нужди. Подходящ за всеки, който води активен начин на живот. Ще те подготви за всички предизвикателства на ежедневието. Наслади се на силата и енергията от слънцето. Усмихни се. С гела от Алоe Vera на Forever Living Products. Оригиналът от най-големия производител на Алоe Vera.